Нашия модератор днес се казва Светин Желев. Той е главен редактор на сайта CalData, където може да научите най-различни IT новини, анализи, хардуер. Ще му дам възможност той да представи останалата част от панела, но нека да ги посрещнем първо с аплодисменти. Мерси за възможността да вода този интересен панел, който така ще даде начало, нали, на уводната част. Първо бих желал да помоля хората около мене, ние се познаваме, но те да кажат по няколко думи за себе си, с какво се занимават, защо са тук. Добър ден на всички. Аз да започна само да питам, вие виждате ли на всъщност отзад? Не много. Значи ще стане. Това си говорихме, че не се вижда най-вероятно много. Аз се казвам Тодор и съм един от управляващите партньори на LaunchHub. Това е един от фондовете по Джереми в България, както може би ви знаете. Защо съм тук? Защото една от интересните теми за нас са инвестиции в биткоини. И то не толкова в биткоини като биткоини, а в компании, които работят в тази екосистема. До този момент ние имаме 3 инвестиции подобни. Нали, за мое удоволствие и аз съм един от фаундърите на една от компаниите, а Иво на друга от компаниите. Другата причина, поради която съм тук, е защото моят целият професионален опит основно е свързан с финанси и всъщност биткоин технологията е доста, за мен поне през моята призма, свързана с тази сфера и е едно от първите неща, които има шанса да революционализира и промени работата в тази посока. Здравейте на всички от мен. Аз се казвам Владислав Драмалиев и съм един от така наречените биткоин ентусиасти в България. Съосновател съм на първата борса, ако може да се рече, и сайт за обмяна на биткоини в България. Имам такъв подобен проект в момента и развивам още няколко други. И наистина се радвам, че има толкова голям интерес от хората и се надявам бъдеще да има дори още по-голям интерес. Здравейте на всички! Както Тодор вече каза, казвам се Ясен Янков и съм технически директор на BitLending Club, втората по големина платформа за отдаване на peer-to-peer заеми в света. С моя партньор Кирил я създадахме в края на 2013 година и въобще това най-големия ми интерес и тук съм, защото най-големия ни интерес е в изграждането на услуги над блокчейн и над биткоин протокола. Здравейте на всички, Иво Василев съм аз, основател на компания, която позволява да получавате биткоин в любимите заведения. Искаме да позволим на обикновения потребител, който не знае какво е биткоин, да го печели чрез пазаруването си. Все едно да майндвате биткоин чрез пазаруването си. Фен съм на технологията от, може би, 2012, повече гледам от началото на миналата година. Стартапи съм занимавал около 5 години и също много ме интересува технологията, както говори първият ни лектор, как ще промени цялото общество и много различни процеси в него, така че съм голям ентусиаст, както Влади, и ще се радвам да си поговорим днес. Добре, мерси. И първи въпрос може би към тебе, Тодор. Как ще обясниш нуждата от биткоин в интернет, накратко, и какви са ползите от него? Ами през моята гледна точка, нуждата от биткоин, тя не е само в интернет, но като цяло според мен от доста отдавна има нуждата от инфраструктура или технология, която позволява много по-независимо, ефтино и бързо разплащане или размяна на стойност между различни индивиди или компании, които не е задължително да се намерят една от друга. Тоест от тази гледна точка ние го разглеждаме като инфраструктура и като възможност върху тази инфраструктура да се случат всички неща, които до този момент се случват или офлайн, или полуонлайн, така да го кажем. Добре, вие нещо да добавите за нуждата? Понеже ми беше много интересно така да поразуча, нали, какво представлява нормалната финансова система и да си помислим защо една друга финансова система е нужна. И да, в смисъл биткоин е много по-бърз, много по-ефтин, много по-надежден и много по-достъпен до всички. И за да го направим това, трябва да си представим всъщност какво представлява финансова система. Ние си вадиме картите, плащаме където и да било онлайн или офлайн, минаваме през някакъв payment процесор, те се свързват с друг payment процесор, примерно PayPal, всички
сте ползвали PayPal, те отиват до някаква компания тип Visa и след това тя те връзва към банката. И това е един процес, който представлява адски много такси. Ние за това, че си свариме картата и в този момент може да платим, това е много скъпа финансова инфраструктура, която представлява различни такси. Те са processing fees, около 10%, след това имаш assessment fee, около 5%, но 85% отиват в банката, за да се разплащи, за да поддържа тази цялата инфраструктура. Тоест, примерно около 2% плащаме на всеки 100 лева, 1,70 винаги отиват в банковата инфраструктура. И биткоин може тотално да го революционира това нещо и имаше едно проучване на Business Insider скоро, че ако цялата финансова система се замени с биткоин, ще спечелим около 250 милиарда в спестявания. И това е доста голямо. Също така, картите са много по-несигурни от биткоин, защото ти си плащаш и до 60 дена, мога да кажеш, че тази карта от краната, платил си за телевизор, телевизора е вече при някой и отиваш и казваш, карта ми от краната. И този бизнес, който продава телевизор, трябва да върне парите. И това около 1% от всичките онлайн транзакции са загубени в това нещо, около 3,5 милиарда. Така че това е много важно нещо. И също така биткоин позволява всеки един индивид по света да има собствена банка. Това е нещо. Биткоин ти позволява да имаш собствената банка и 2,5 милиарда хора в света още нямат банкиране. Така че те през своите мобилни телефони могат да имат собствената си банка. Така че много е нужно и е много по-добро, ако това отговаря на въпроса. И само да добавя към това, което Иво каза, във връзка с кредитните карти, ако не се лъжа, в края на лятото от един доста известен магазин за пазаруване в Щатите бяха откраднати 40 000 кредитни карти за по-малко от 20 минути. Това може да ви докаже колко точно е сигурна тази цялата система. Недостатъците на кредитните карти, на банковите преводи почти са ясни на всички, но биткоин... Чувате ли? Биткоин не може да е чак толкова хубаво нещо и да няма минуси. Според тебе, какви са минусите на тази валута? Ами, ако говорим за използването и за начин за разплащане, да кажем, биткоин, проблема, който съществува в момента е просто това, че може да се плащането в биткоин изисква потвърждение. Реално транзакцията, която вие направите, да кажем, към вашия търговец или към някой друг човек, тя веднага се появява в биткоин мрежата, но е непотвърдена транзакция. И за да бъде потвърдена реално, трябва да минат средно 10 минути. Всъщност, когато по принцип повечето биткоин портфели изискват от 3 до 6 потвърждения, за да можете да наречете тези биткоини ваши. Това означава, че ще минат около 60 минути до реалното напълно сигурно потвърждаване на това плащане, което, нали, може да се чете за някакъв минус. Но смятам, че с течение на времето тези проблеми ще бъдат коригирани. Биткоин е един софтуер с отворен код и ще бъде подобрен с течение на времето, когато това се наложи. Мерси. Някакви други проблеми, които вие сте срещали? Според мен проблеми те ще се решават, но те са, нали, моментни проблеми и едно от тях е, че биткоина все още има много големи амплитуди на смяна на цената и хората не са свикнали да го държат в себе си, защото все пак днес имам 100 лева, утре имам 120 лева, други ден имам 80 лева и няма някакво чувство за сигурност, което много компании работят по това нещо. Даже има компании, които застраховат, фиксират цената ти. Другото нещо е, че според мен пазарът тепърва има нужда да се обучава и хората не са наясно това. То е доста технологично нещо и както едно време имейла се е ползвал само в дадени компании, така според мен ще извървим един път, в който това ще е даденост и дори няма да разбират, че ползва биткоин. И системата още е нова, подобрява се стъпка по стъпка, нали, по-бърза, както каза Влади, нали, в момента има някакви изчакване, но това е нещо, което се работи и с времето ще става все по-добро. Така че на момента има някакви, нали, по-скоро, нали, негативни неща или те първа да се оптимизират неща, но в бъдеще те се оправят. Ясно. Наред с биткоин много се говори за блокчейн. Какво ще ни кажете по въпроса? Какво е бъдещето според вас на... Ами всъщност блокчейн протокола е протокола, над който позволява децентрализирания обмен на единицата биткоин. Тоест, ако трябва да обясним какво представлява биткоин, блокчейн е ядрото на цялата технология. И това, което е много важно да се разбере и въобще да бъде силно, като лично мое мнение, пропагандирано, е, че всъщност това е ценното около биткоин. Тоест блокчейн протокола дава възможност за децентрализиран обмен на каквато и да било ценна информация. Не е задължително да бъде ползвана за финанси, за пари и така нататък. Аз мога да кажа как го гледаме ние.
Ако биткоина, понеже повечето хора под биткоин разбират единицата, която се възприема като вид валута или платежен инструмент, приемете, че това е тип индекс, който отразява стойността на цялата екосистема, изградена на база блокчейна, грубо казано. Тоест, блокчейна дава възможност тази екосистема да се развива, да расте и да описва нашия живот и ежедневие по същия начин, както на този етап другите неща, особено свързани с финанси, описват нашия живот. И всъщност, във връзка и с предишния въпрос, проблема на този етап е, че все още няма достатъчно удачни опаковки, които да позволят на всеки един нормален човек на улицата да ползва тази инфраструктура без да го интересува или да знае за нея. По същия начин, както повечето хора всъщност изобщо не знаят как функционират кредитните карти или банките дори до голяма степен. Аз мога да добавя всъщност, че може да си представите блокчейна като един децентрализиран нотариус. Всички почти дейности, които един нотариус извършва, могат да бъдат извършвани от самия блокчейн абсолютно децентрализирано. А какви други приложения се очаква да има тази система и случва ли се нещо реално в момента с нейното развитие, което да дадем като пример? Много хора наистина смятат, че блокчейн е основата, всъщност то е така, блокчейн наистина може би е най-революционната технология зад биткоин и съществуват наистина много такива вече услуги. Според мен с течение на времето ще има все още, които не целят толкова да създават нови валути на база блокчейн, а по-скоро да представят в блокчейна друг вид активи. Има също така услуги, които са свързани, да кажем, Counterparty е един такъв пример. Те издават токени, които пък токени от своя страна могат да бъдат използвани за, да кажем, да ви дават право на глас за нещо или да ви дават права да достъпите до някакво съдържание. И с течение на времето ще има все повече това, което го виждаме в реалния свят, което се извършва от хора, малко по малко ще преминава децентрализирано в блокчейна. И да добавя още нещо за блокчейна и защо е той толкова важен всъщност. Големия проблем на финансовата ни система е липсата на доверие. Тоест, знаете какво се случва в доста страни. Получават се много сериозни сривове в финансовата система благодарение на централизирания характер. Това, което блокчейн позволява, е това доверие да се спредне, така да бъде разпределено, да бъде децентрализирано между много хора. Това нещо дава възможност на всеки един човек да подпише договор, да изготви гласуване и абсолютно всякакъв вид договореност децентрализирано, без да има контрол на някаква централна институция, компания, организация, каквото ще е. Ясно, говорейки за доверие, ми е интересно, Иво, към теб ми е въпроса. Най-добре. Към теб ми е въпроса, как чу за първи път за биткоин и кое е нещото, което те накара да имаш доверие в него, да повярваш в него? Интересно, що към мен този въпрос. Някъде 2012-та, просто аз винаги съм обичал стартап и тогава видях нещо ново и просто почна се ров в него отгоре. Аз ще отговоря по въпрос малко странно, защото наскоро четах, между другото, Павел каза, един от хората, който потенциално бил Сатоши, Ник Саво. Той написа едно много готино есе наскоро, за откъде произлизат парите. И това, което Яската каза, че всъщност на времето не е имал бартър. Не сме си сменяли кожа за месо, като сме били племена и така нататък. И по-скоро е било на доверие. Племето се познава и едва ли не ти даваш на някой, примерно, парче месо и после знаеш, че трябва да ти връщат парче месо и така нататък. Тоест, това, което Яската каза, мен много ми харесва, че биткоин може би е първата математическа система, която ти позволява да има доверие между всичките участници. И също така, от друга гледна точка, нали, от една страна това е един списък от транзакции, ако така го наречем ledger, както казват на английски, обаче от друга страна е най-близката форма до една разпознаваема валута, която в цял свят може да знае, че това е нещо, което се използва за стойност и така нататък. И всъщност, мен това много ми харесва, че нали, първо математически всички знаят как върви транзакцията и второ, ако има нещо, което цял свят разпознава, че това е стойност, примерно като златото, обаче е много лесно пренесируемо,
ти можеш да награждаваш стойност. И това е нещо, което ние искаме да направим. Ние награждаваме стойност, когато човек посещава различни бизнеси в града, защото стойността какво значи всъщност? Нали, ако на времето нещата се случвали под бартер, една маймуна чеше друга маймуна и другата й дава банан, това всъщност е стойност. Един дава на друг стойност. Ако ти отиваш в един магазин често, значи му носиш стойност. Ако едва ли не го лайкнеш във Facebook, това също е стойност. Ти можеш да наградиш всяка една стойност. И ние така гледаме биткоина, като една универсална система, която да надграждаш стойност. Ако това make sense. Абсолютно, благодаря. Ти си автор заедно с твоя съдружник, нали така, на втория най-голям сайт за отдаване на заеми в биткоин. Как се насочи точно към тази част от биткоина и нещо интересно, ако споделиш с нас? Ами всъщност, да, това е доста интересна, дълга и интересна история, която ще се опитам да резюмирам в 2 минути и половина. Но ако в момента, в който разбрах за биткоин и започнах да се интересувам, това, което исках и аз и Кирил искахме да дадем, е по-скоро стойност различна от услугите от тип как да купя, къде да използвам и мога ли примерно да продам или нещо от сорта. Искахме да погледнем отвъд тези 3-4 елементарни услуги, за да може да съществува валутата. И първата, за която така се замислихме, бяха заемите, т.е. peer-to-peer отдаването на заеми. По времето, по което ние искахме да започнем работа по BitLending Club, хората си отдаваха заеми във форуми, колкото и да не ви се вярва на всички. Хората си даваха доста големи суми един на друг, разчитайки основно на информация, подадена във форум. Което е, за повечето хора това е нещо абсурдно, но е факт. Това, което искахме ние да направим е да дадем една такава услуга, в която хората да могат да използват, за да си отдават заеми и също така да дадем възможност на много unbanked, на такива хора, които нямат достъп до банкови заеми, да се възползват чрез биткоин. Някакви проблеми възникват ли при цялото това отдаване на заеми? За какво трябва да се внимава? Разбира се, като абсолютно всеки един бизнес възникват и проблеми, особено около бизнес, който е изграден върху биткоин и върху технология, която може да бъде анонимна. Един от големите проблеми, с който се борим ежедневно, е как да дадем оценка на конкретен човек, който иска да вземе заем, как да оценим дали един човек е годен за този заем, за разлика от друг. Тоест как да дадем възможност на инвеститорите, тъй като ние не отдаваме заемите, ние всъщност срещаме страните по отдаване и по взимане. Това, което се опитваме да се борим всеки ден, е как да дадем повече качествени хора, които да вземат заем. Тоест хора, които да дойдат и да вземат заем, да го върнат, да билдват история, въобще да помагат за икономиката. Ясно. Говорейки за хората, които са важен елемент в системата, ти, Влади, се занимаваш с търговия и изградил ли си в съзнанието си профила на типичния човек, който се занимава с биткоин? Ами той според мен профилът се променя с течение на времето. Ако говорим за профил на човек миналата година, когато биткоин премина през нещо като един бум, тогава бяха хора, които така да се каже, не че толкова вярваха в самата валута, просто виждаха някакъв потенциал за краткосрочно инвестиране в нея и спекулация. По принцип това са хората главно, които купуваха миналата година. Сега забелязвам така промяна в профила на купувачите. Бих казал, че са повече хора, които са се информирали относно биткоин. Долу-горе, нали, на теория знаят как функционира, но най-добрият начин да се запознаеш как функционира биткоин, да си закупиш малко биткоини и да почнеш да ги съхраняваш, да ги изпращаш, да получаваш. И това смятам, че по този начин се развиха, така профила се поразвива и в момента навлизат хора, които според мен вярват в самата идея или виждат потенциал в биткоин. А имаш ли наблюдение, кой се интересува повече? IT специалисти, инвеститори, финансисти? Ами бих казал, че миналата година бяха повече хора, които разбират от софтуер или хардуер. Гикове, така наречените също. Тези хора, които първоначално са разбрали за биткоин и са разбрали какво, нали, до определена степен какво представлява биткоин. В момента определено се вижда така навлизане на финансовия сектор и на хора, които с по-големите възможности, така да се каже, които определено виждат някакъв потенциал в биткоин. Ясно. Следващият въпрос ми е към теб, Тодор, за Launch Hub. Това е, вие
инвестирате много в компании, които се занимават с биткоин. Кое ви кара да вярвате в успеха на тези компании? Има ли вече добри истории, success story? Ами, значи, като започнахме фонда, едно от нещата, понеже ние основно инвестираме в компании, които са свързани с разработват софтуер или са свързани с интернет под една или друга форма. Едно от нещата, които като сфери гледахме, беше всичко, което е свързано с финансовата сфера. Истината е обаче, че в течение на времето всъщност не успяхме да срещнем нито един интересен проект. А под интересен ние разбираме нещо, което е с потенциала да бъде глобално и да бъде променящо начина, по който нещо се случва в финансовия свят. И всъщност в един момент осъзнахме, че биткоин, технологията и света, бидейки свързан с финансовия свят, е може би това, което на нас ни дава възможност да инвестираме в тази посока, от една страна. Другото нещо, което в един момент си давахме сметка, е, че Балканите, за добро или за лошо, са всъщност място с доста място, откъдето произхождат доста интересни биткоин компании всъщност. В момента по-настоящем една от най-големите борси е всъщност словенска. Това са Bitstamp. Собствениците и целият девелопмент екип са словенци и голяма част от тях се намират в Любляна. Друга голяма борса е регистрирана в България, независимо от това дали е ясно кой я оперира. В същото време целият регион, поне преди една година, основно се занимаваше с майнинг заради ефтиния ток. Сега, ние вече година и половина се ровим в региона и в тази сфера и това, което забелязваме е, че с течение на времето, от една страна, колкото повече има, и това вече е статистически доказано, колкото повече има движение на цената на биткоин, толкова повече хора влизат в тая екосистема. Така че, въпреки че повечето стартапи и изобщо хора казват, цената трябва да е стабилна, от моя гледна точка цената не трябва да е стабилна, поне още години напред. От друга страна, покрай всичките тези майнинг операции и компании в региона, последните 9 месеца ние, независимо къде отиваме, се срещаме все повече и повече с компании и с екипи, които се опитват да направят нещо върху технологията. Тоест, миньорството лека по лека отмира поради редица причини и всички хора, които или са видяли покрай себе си момчета, като примерно Bitstamp, забогатяли бързо покрай тях, или възможностите, които биткоин им дават, след като те са ги изкопали на $1, пък след това са ги продали на 500, са все повече заинтересовани. Разликата точно в рамките на 12 месеца е огромна в целия регион като компания, включая и в България. Ясно. Мисля, че е време да дадем микрофоните на нашата публика. Ако има въпроси, сега е момента да ги зададете на правилните хора. С вдигане на ръка и някой от колегите ще ви донесе микрофона. Имаме ли въпрос, които започваме? Значи аз имам един. Ако не е потвърдена една транзакция, може ли да се спре? Това още в началото казахте, че има нали, като се пусне, докато не се потвърди, 10 минути минимум от едните. След това още около 60 минути. Значи аз съм извършвал транзакции, доста транзакции съм извършвал и такова нещо ми се е случило само един път ми се е случвало. Ставаше въпрос за някаква малка сума от биткоини и те бяха изпратени към мен без да бъде платена транзакционна такса. И те се появиха на биткоин адреса, стояха като непотвърдени, сигурно 2 дена и в последствие не се потвърдиха и се върнаха до изпращача. Това наистина, често, както казах, се е случило само един път и според мен главната причина беше, че не беше платена абсолютно никаква такса и просто количество биткоини, което беше изпратено, беше много малко. В този смисъл, наистина, само един път се е случило това нещо в моята история. Не знам колегите дали са забелязвали нещо подобно. Това, което мога да кажа, точно поради липсата на такса много често се случва.
Много често поради липсата на изпратена такса се случва транзакция да бъде върната или да не успее да се осъществи. И общото може 95% от случаите са поради това, че таксата е ниска и тази транзакция не може да се пребори с други транзакции, за да влезе в протокола. Други въпроси? Ето даваме на господина. Въпрос свързан повече не с технологиите, които всички казват, че занимават с компании, финансови биткоин, нещо по-също. Какви са най-големите проблеми, които срещат стартъп компании, които занимават с биткоин или по друг начин с финансовата система, алтернативни решения, новости и така нататък? Благодаря. Аз две думи да кажа, общи. Значи, всяка компания, независимо дали е с биткоин или с нещо друго, среща едни и същи предизвикателства и проблеми, докато се развива. Първо да намери правилния продукт за конкретния пазар, второ да успее да го маркетира и съответно да се свържи с клиентите и успоредно с това да изгради качествен тим, екип зад себе си. И в това отношение мисля, че биткоин компаниите не правят някаква сериозна разлика. Но може би те да кажат повече за това. Аз съм стартирал не биткоин компания, значи това е със сигурност. Обаче другото, което е, че според мен биткоина, докато стане нещо използваемо от генералната публика, ще мине време и ще са нужни много повече играчи в една икономика да участват в това нещо. И все още е малко като джунгла, нали? Смисъл как го регулираш, какво представлява, много правителства не знаят дори какво да го кръстат и така нататък. Така че за мен това ще е основният проблем, тъй като ние като създатели на такива компании искаме да работим максимално много с икономиката, за да докараме всичките ползи на биткоин в икономиката. Така че очакваме, има панели днес за икономиката, около биткоина, легалните неща и така нататък. И хората, които са тук, да си помагаме по този въпрос. В България има много потенциал да стане една такава биткоин вали. Това е много интересно. И нека да го направим, защото в крайна сметка това ще донесе доста неща и на самата държава. Така че проблеми има, ама ако ги решаваме заедно, може да се справим, децентрализирано. Така. Здравейте, моят въпрос е свързан с това, което вие казахте, че малко по малко биткоин майнинга замира, нали? И всъщност по-скоро вече търговията с биткоини, въобще и всичко свързано с биткоин отива към по-големите, нали, играчи, един вид хората с парите, но в крайна сметка, ако няма майнинг, ще спре производството на биткоин. Той е изкопан, няма 2/3 до момента от общия брой биткоини. Какво визирахте с това, което казахте, че майнинга замира? В смисъл, съгласен съм, тока наистина доста поскъпва и общо заето в момента няма технология, освен някой клауд, нали, която може един миньор да си позволи. Но каква е вашата идея всъщност? Нова технология или? Той всъщност, Тодор, според мен говориш за компании, които се занимават с... Нали, в началото повечето хора, които се разбирали за биткоин, които разбраха за биткоин, разбраха посредством възможността да го копаят и евентуално да изкарат някакви пари. Смятам, че това се променя просто поради факта, че самата трудност на биткоин мрежа се покачва много, а не че толкова тока се качва. Просто биткоин мрежата за една година трудността ѝ се качи може би милиони пъти, всъщност поне хиляди пъти се е качила. И това отказва много хора, така обикновени потребители, да си купуват устройства, да ги чакат да дойдат, евентуално да почнат да купаят с тях. Но на практика биткоин майнинга не замира, трудността постоянно се покачва, просто поради факта, че все повече и все повече, да кажем, централизирани да кажем, ферми за копаене се появяват в световен мащаб. Ако предположим, че, нали, ако кажем, че биткоин копаенето се централизира, в момента, в който, да кажем, вече на някой не му е достатъчно изгодно да продължава да копае биткоин, той просто ще излезе, биткоин трудността ще се коригира и копаенето ще продължи да съществува, то ще продължи да съществува. Дори, да кажем, малко хора да копаят биткоин, пак ще се обслужва мрежата. Погледнете го от тази гледна точка. По-трудно е да се копае и е по-скъпо. Съответно, ако човек е копал дълго време, би трябвало да е придобил
знание в тази технология и евентуално виждам много повече възможности, а освен това и екосистемата се е увеличила, да спечели и по друг начин. И естествено да се опита, ако желая, разбира се, да се премести от копаенето в развиването на някакви услуги. В това няма нищо странно и нищо лошо. Копаенето така или иначе в един момент ще приключи, като приключат всички неща, които трябва да се изкопаят, нали така? Да, но въпреки всичко е естествен процес. Аз искам да добавя нещо само по темата с копаенето. И това, което, начинът по който аз разбирам това, което Тодор обясни. За да съществува биткоин, трябва да има икономика около него. Една икономика пълна с компании, която се занимава с майнинг, всъщност не е икономика. Защото трябва да има и някой, който да ползва. Или е миньорска икономика. Или е миньорска икономика, да. Идеята по-скоро е там, че все повече компании се появяват, които не се занимават само с майнинг и интересът не е само към майнинг, а към това да се изгради една икономика от рода на къде да си ползвам биткоините, къде да ги спенна, дали да, в случая както с нас с заемите, лоялти програми, въобще цяла една икономика, която вече излиза само от фокуса върху майнинг. Тук имаме въпроси. Аз искам да попитам, стана ми интересно, като казахте, че давате заеми вашата фирма. Не знам, ако решите, може да не отговорите, но може ли да кажете горе-долу доколко и един типичен ваш клиент да опишете как се случва просто, понеже нали, това е един тип услуга, за която всички говорим. Добре, значи ще уточня първо, ние не даваме заеми. Тоест компанията не дава заеми, ние срещаме хора, които искат да отдават заеми като инвеститори с такива, които искат да вземат заеми. В момента, ако трябва да опиша един наш конкретен клиент, средния наш клиент, това е човек, който взима заем или индивидуалност, или малка организация, която взима заем за биткоин ориентирани неща. Тоест, може би 80% от заемите се взимат от хора и от малки компании, които искат да развиват биткоин бизнес. И в това абсолютно има смисъл, тъй като ако трябва да погледнем на взимането на заем в биткоин, като нещо, което ти ще ползваш тези биткоини, за да, примерно, да ги обърнеш в друга валута, флуктуациите в цената и това, че е толкова волатилен, много повишава риска за тебе като човек, който взима заем. Тоест 90% от случаите хората взимат заем в биткоин, защото изкарват биткоини с биткоините, които са взели. Ако трябва да говорим в цифри, общо взето имаме над 10 000 души, които ползват системата. Отдали сме над $2 милиона в заеми и средния заем е около 2 биткоина и половина, 3. Времето, за което можеш да вземеш един заем от такъв размер, варира между 30 секунди и 30 дена. Тоест ти можеш да чакаш заемът ти да се фънне 30 дена, но може да ти го фъннат и за 30 секунди и вече да имаш 2 биткоина за 30 секунди. Добре, други въпроси имаме ли в момента? Отзад, най-отзад. Аз се казвам Иво Зашев и ме интересува дали някой от вашите компании плаща на служителите си в биткоин и дали вие самите държите биткоин и ако да, може би каква част от портфолиото? Добре, аз ще отговоря много бързо. Да, холдваме доста голяма част от earning, от това, което изкарваме в биткоин. Имаме бонусна схема, която даваме на служителите си в биткоин, естествено служителите, които искат да я вземат в биткоин, т.е. ние даваме възможност да се изберат. Но да, опитваме се да го практикуваме и да го наложим като нещо нормално в подобна компания. Аз също съм съгласен с това. Аз малко имам, скоро надявам се повече. И все повече искаме да даваме стимул на хората чрез биткоин, но нещо, което не искаме да експериментираме е да сложим различни таскове в компанията с някаква реална стойност и това да е нещо като такъв стимул за хората да изкарват допълнителни пари. Тоест искаме да изградим някаква... Още не е готово, ще видим как ще работи. Надявам се пак да дойдем другата година да разкажем, но биткоин е така една дълго децентрализирана интересна система, която може да служи и за други неща и това би било едно от тях. В смисъл да стимулираме служителите да правят повече неща и много различни дейности да са вързани към някаква част от единицата, тъй като тя е много divisible, както се казва. И това ще е интересно. Това искам да го направим много. Ако някой има
някакви идеи около това нещо, трябва да поговорим също. Аз имам лично биткоини. За съжаление, фонда ни не може да инвестира директно в биткоини, затова инвестираме и в стартапи. Между другото, всички фондове по света, това, което е типично за тях е, че около 60-70% от инвестициите им в тази посока са директно в биткоини като единица и другите между 20 и 40% са в инвестиции в компании. Ние можем да правим само второто. А освен това, всички мои партньори във фонда имат биткоини и се опитваме постоянно да си разменяме. Най-малкото единият от партньорите ни отказва да плаща сметки за обяд, така че ние трябва да плащаме неговите и той ни плаща в биткоини. Тоест, постоянно се опитваме, его там маха отзад. Да. И така. Други въпроси от публиката? Аз имам един въпрос. Колко души имат биткоин в зала? Да, това е добър. Колко души извършват транзакции с биткоини? Значи това може би е така добра снимка на екосистемата на биткоините. Има много хора, които държат. Колко души имат биткоин в зала? Обикновено малка част от екосистемата използва биткоините като платежен инструмент, може би защото смята, че нещата като стойност могат да върват само нагоре. И колкото повече, всъщност те ще върват само нагоре, колкото по-голямата част от вас се включва в транзакциите. Така че помислете и върху този въпрос. Та имам още едно въпрос, Здравейте. Моят въпрос е малко по-технически и е свързан с блокчейна. Нали, блокчейна всъщност представлява история на всички транзакции, които са случили някога в мрежата. И имате ли, знаете ли хората, които се занимават по-сериозно, дали са измислили разрешение на това, че блокчейна в един момент ще стане много голям? И виждате ли възможно биткоин да съществува след 10 години? Да, точно така. Всъщност блокчейна, тъй като наистина съдържа всички транзакции от 2009 година насам, в момента е около 30 и няколко гигабайта и това спира доста хора да си изтеглят оригиналния биткоин клиент. И всъщност разработчиците имат намерение по някакъв начин да отрежат някаква част или само определени нодове да поддържат тази историческа част, за да не бъде да няма необходимост от изтегляне на целия блокчейн от обикновения потребител. И в този смисъл блокчейна по никакъв начин, бъдещето на биткоин по никакъв начин не е застрашено от този голям обем, който е блокчейна. Да, и ако мога просто да добавя с едно изречение, ако чисто исторически някой го интересува да има всички транзакции от 2009 до 2199 година насам, то най-вероятно ще може да ги свари на чънкове, на парчета и така. Така, day to day, ако мога да кажа, в всекидневните активитите на всички нас много рядко ни се случва да имаме нужда от цялата история назад. Така че, ако това отговаря на въпросите. Но има хора, които имат нужда от тази история. Значи, представете си, всяка една борса, всеки един бизнес, който е свързан под една или друга форма с верифициране на отсрещната страна или верифициране по какъв начин е изкаран този биткоин, би трябвало да се интересува от цялата тази информация. Добре, имаме време за още едно въпросче. Последно. Ето там отзад имаме. Какво означава това? Правя в момента апгрейд за биткоина 2.0. Ще го разбирате ли с вашите знания? Какво ще променят, какво ще направят, какви са опциите и така нататък? За портфейла питаш, предполагам, т.е. конкретни... Самия блокчейн. За блокчейн. В момента се разработва. Има едни white paper, които точно, една редица от политики, които са наименовани точно така блокчейн 2.0 и идеята им е да се премине от централизирани услуги, от услуги, които до момента бяха стрикно централизирани, в услуги, които са децентрализирани само върху блокчейна. Т.е. да започнат да се изграждат услуги като децентрализирано гласуване, децентрализирано подписване на договори, децентрализирана обмяна, абсолютно всичко да дойде върху блокчейн.
имущество. Общо взето с една дума да се използва блокчейна като нотариус, както казах преди малко. Да работи, но това е идеята да не се използва блокчейн само за размяна на валута, каквато е биткоин, но на всякакви други видове активи. Добре, нека да благодарим на нашия панел. Сега 30 минути почивка, може да разгледате изложените неща отпред и се връщаме обратно след това за следващата лекция.